Когато аз израствах, мъж да бие жена, момче да бие момиче, беше не само непозволено, не само неприето, а беше престъпление. А сега вече се позволява в спорт от най-голяма висота и даже се поощрява от най-голямата организация за спорт, така да се каже. Също така е абсолютно прието и окей да се подиграваме на едно от най-святите неща, а именно религията. И да, разбира се, всеки може да има правото да изповядва каквото и да е или да не го изповядва, но само факта, че хора биха сметнали, че е нормално да има такъв тип препратки, показва колко е сбъркан вече света и възприятието на хората за кое е нормално, кое не е. Аз решавам да упражня моя дълг и моето право на изразяване на мнение и смятам, че е дълг даже да го кажа и да се опълча на това нещо, защото смятам, че това не е нормално и смятам, че това трябва да бъде осъдено, непозволявано и охулвано. И днес ще премина през две основни неща, а именно случая с двете боксьорки и началото на Олимпиадата. Нека преминем първо към боксьорките. Това са хора, които са се провалили на тест, изследвайки техните хормони. Де факто наличието на тестостерон при тях е било много по-високо от това, което е допустимо за една жена, която да се състезава. Да, има спор върху това те дали са били родени мъже или са били родени интерсекс, което е нещо по средата, при всеки такъв случай е различно, но е показано в тези тестове, които са правени през годините, че имат XY хромозоми, именно, че имат мъжко в тях. Колкото и да е малко, каквото и да са приемали, те винаги до края на живота си ще имат дадена мъжка преднина пред жените. Те ще имат повече тестостерон, де факто повече сила, повече сила в даже същата маса, даже по-малка маса от една жена и очевидно ще могат да нанасят по-силни удари, по-фатални удари, както всяка една опонентка е казвала, когато се е изправила срещу тях. По принцип тези неща се регулират от Световната организация и федерация по бокс, която обхваща цялостно целия свят този спорт, който е регулирания, професионалния. Но в редки случаи и очевидно в този, на тези Олимпийски игри по някаква причина тази организация не регулира боксовите мачове, а е Международния олимпийски комитет и те са счели, че щом тези имат женски паспорт и там пише, че полът им е жена, значи абсолютно никакъв проблем няма те да се състезават с жени. Преди да има препратки, че аз мразя всякакви различни хора, тук става въпрос за опетняване на спорт, на нещо толкова велико и изграждано с хиляди години. Става въпрос за това, че спортисти от целия си живот тренират, от деца от 8, 9, 10 годишни тренират и дават живота си, лишения, години тренировки, липса на социален живот, липса на преживявания само и само за да станат по-добри, за да станат най-добрите в света и да отидат на Олимпиадата и да спечелят така най-желаното нещо, което е в почти всеки професионален спорт, а именно олимпийски медал. Но представете си, че сте отделили десетки години от живота си само и само да достигнете до шанса да сте на този подиум и в срещата, която се падате, ви се пада мъж. И какво става? От толкова години труд, от всичко, което трябва да е най-честното, най-точното състезание, това да покаже кой наистина е най-добрият в света в дадената категория, вие бивате ограбвани, вие бивате буквално някой ви се подиграва в лицето и ви казва: прието е, паднала си, това е положението. И трябва да се прибереш, трябва да приемеш това, че ти си се изправил срещу мъж или мъж, който се нарича жена и просто трябва да продължиш напред. До следващите 4 години, няма проблем, нали? Това е много повече от едно състезание. Това показва нивото на погнуса и на мерзост, която може да достигне света и пак казвам, най-гледаното, най-почитаното, най-важното събитие в живота на почти всеки един спортист, може би най-големия връх, който може да достигне някой. Има ли олимпийско злато, той завинаги се бетонира в историята на спорта, на света.
И всеки един, който дори се е докосвал до усета на това да си истински спортист, ще знае, че това е, може би, най-важното нещо, което може да изпита един човек, бивайки спортист. И въпреки че аз съм далеч от сериозния професионален, да не говорим олимпийски спорт, няма как да не реагирам остро на тази подигравка. А говорейки за подигравка, трябва да минем и към, може би, още по-гнусното и отвратително нещо, именно съпоставката, подигравката и унизителното представяне на истински важен символ на християнството, а именно картината на Леонардо да Винчи, и тази гнусна, отвратителна, пошла подигравка, която бива направена с всякакви хора, които са, не знам, лесбийки, гейове, транссексуални, драг-куинове и така нататък. Тук отново не става въпрос за конкретно всеки един тип от тези хора, конкретно обществото, на което принадлежат тези хора. Тук става въпрос за уронване на едно от най-святите неща на този свят, на едно от най-чистите неща, и говорим за него в чиста форма. Никой не говори за изкривените варианти на това някой, който се е радикализирал и проповядва такива неща тип секти и подобни крайни действия, а може би една от най-смирените религии и учения. Това нещо бива принизявано на ниво до такива изроди. И изроди го казвам заради тяхното деяние. Всеки може да прави каквото си поиска от тях, но да се показва такава погнуса по национална телевизия, да се показва по площадите подобни извращения и гнусоти. Това е нещо много повече от просто хомосексуални и хетеросексуални. И човек, който има повече от две мозъчни клетки, може да схване, че тук не става въпрос въобще за ориентацията на даден човек. Тук става въпрос за това какво това общество си позволява да прави със света, с изкуството и така нататък. Нещо, което съм длъжен да направя, да се опълча и да кажа, че това е най-гнусното нещо, което съм виждал, и да покажа, че не съм съгласен с това, защото когато човек си мълчи, той показва или съгласието, или примиряването с дадено нещо. Трябва да бъдат взети много сериозни мерки, защото това не е изкуство. Както е било представено от Олимпийски комитет и говорители или каквото и да е. Това е чиста подигравка. Има граници, които бяха прекрачени, и то по отвратителен начин. И ако хората биха помислили, че си измислям, че съм някакъв сектант или че съм просто емоционално незрял човек, който не може да схване дълбокия свят на изкуството на такива великолепно свободни хора, нали все пак и самата комисия и говорители на Олимпиадата казаха, че цялата идея на това нещо е била да се покаже толерантността към това общество и толерантността цялостно към всяка една вяра, всяко едно изповядане на каквито и да е желания, ориентации, раси и така нататък, което е окей. Но, какво смятате за случая, който е на един бразилски сърфист, ако не се лъжа, на един бразилски скейтбордист, които на техните бордове или дъски са имали по някакъв начин изобразен Исус Христос, и в случая на сърфиста 2 седмици преди началото на Олимпиадата му е било казано в прав текст, че ако той не махне това изображение на Исус Христос от неговата дъска, той няма да бъде допуснат до игрите. И тук вече минаваме на истинската идея на всички тези гнусни изяви, показност и извращения. А именно, не става въпрос за толерантност, не става въпрос за приемане, не става въпрос за права. Тук просто става въпрос за това доколко дълбоко дъно може да стигне човечеството и доколко дълбоко може да им се позволи на тези извращения да показват това, което правят. Аз лично имам приятели, които не са хетеросексуални и са напълно нормални, функциониращи, мислещи, умни, успешни, реализирани хора. Те нямат абсолютно нищо общо с такива погнуси и извращения в лицето на такива изроди. Това става въпрос за начин на мислене, става въпрос за характер, става въпрос за готовност за
показване на най-гадното от един човек. Не става въпрос за ориентация или за начин на живот. И разбира се, не малко хора показаха и тяхното несъгласие с това. Мисля, че Олимпиадата със сигурност получи най-негативната оценка, отзвук и очевидно много по-малко хора би трябвало да гледат това нещо, защото това просто е прецедент до какви погнуси се стигна в това нещо. Редица компании даже се оттеглят от спонсорството на Олимпиадата, като просто заявяват, че това е неморално и те решават, че те трябва да се оттеглят, защото едно бизнес решение, една реклама, не мисля, че струва целия морал и интегритет на дадена фирма, компания и хората зад нея. Правя това видео не защото смятам, че ще стане известно, не защото ми е цел да направя гледания, а защото имам право и имам задължение да покажа несъгласието си, погнусата си, отвращението си към това нещо. Това не е мое мнение и затова нарочно не съм използвал аз така мисля или така смятам, а заявявам, че това е обективната истина и всеки, който не смята това, значи наистина има нещо много сбъркано в главата му и трябва да се замисли, но най-вероятно няма да го направи. Приветствам ви да покажете вашето несъгласие и да се опълчим на това нещо, което се случва и това, което най-ценните неща въобще от света се ограбват и се превръщат в подобни пародии. Пародии на това, което някога е било, на величието на даденото събитие. Главната му идея е превърната просто в сцена за показване на максималната изручтина на дадени хора. Жалко, че така се получава, но пък смятам, че може да е за добре, защото минавайки през това, хората могат да се посъбудят и да осъзнаят, че може би това, което се приема, показва и цялата тази толерантност, всъщност това е само претекст за истинската цел, а именно да се извърти целия свят и да се покаже колко гнусни може да сме. Това е един вид изпитанието, което да покаже дали хората с истинско мислене, с истински ценности и морал ще се опълчат на това нещо. Надявам се да има повече такива хора. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път.